Здравейте, мои мари падони, аз ноги, сега ще ви покажа как се лети с хеликоптер. Много е шикозно. Макар че съм сам в този хеликоптер. Чакайте да влеза в някакъв склад поне. Да не съм напълно сам, защото иначе става тегаво. Вчера като играх с един френд, беше много добре. И цепехме яко, ама сега съм сам. И не ми харесва тази ситуация. Един от моите мъртъв да се спалне на мене. Ще бъде ужасно добре. Сега си лета тук наоколо. Симулирам, че има някой в нашия хеликоптер. О, не, да не влизам в обхвата на танка. Ще бъде много, много добре. Ти от моят бърсин си викат, той идиот, защо лети така рандомни. Еми защо? Защо пък не, бих казал аз. И там отсе някакъв нещастник стреля по мене. Определено иска да ме убие. И някакъв пич се качи при мене. Сега ще ги почнем както си му трябва. Оу, шиет. Да, идиота, скочи. Ти се ръв в устата. Просто да ти се ръв в устата. Пилотирам си перфектно, но ти си нуп и искаш да скочиш долу. Жалко, че аз не мога да стрелям като съм пилот. Има две картечници от двете страни и още две места за пътници. Иначе сега ще лета супер ниско. Малко тук first person ще го караме. Сега ще ходя да видя пола какво става. Да, има противников хеликоптер. Това, което аз правя, е да се умета много бързо. Защото не ми харесва. 246 пинг, това е защото снимам в момента си, но най-вероятно. Така де. Той ключ бе рандъм неща, така че очаквайте постоянно смеяна между картата и тъна. А, пък в този сервер влязох и стрелят по мене с танкове. Да. Значи там има два Брадли танка, най-вероятно са откраднали нашия. Да, това е в нашата база и те ни Base Raper. Това ще пише Base Rapers. Не, че нещо ги афектира. Моля да случно ти има. Не. Но пък за сметка на това, сега ще им покажа какво става, като се ебават с мене. Е, това става като се бават с мен. И танка им взимам. Унищожавам, пардон. И медика им убивам. Тъй де. Оу, шизлер. Има друга да танк. Това не ми харесва. Не мога да е хеликоптер на тази карта, няма хеликоптери. Ох. О, ле. Охо! До мене ме уби някакъв медик. Добре. Добре. Тук пак влязох в сервер, където има само 6 души. Не знам защо, но ще ходя да взема Б. Струва мисля, че там няма никакви перасти, които да пазят. И пича
от моя склад, тук с мен играем. Търви меса. Оу, шит! Добре. Определено някой се опита да ме убие така. И... Да. Да! Ба, ти снайпериста. Той вали ме през скалата, ме уби. Майка ти деба. Добре, бързо. Спаун. Yes. MG36, да. Да. Сега ще видите комбо пядели. Мухаха. Сега отивам направо към B. Вият те наистина как конете им ще ядат боб. Това е джипка. Ако сега ако успея да прегаза някои от тия нещастници, ще бъде... О, да, има танк, това не е хубаво. Ще мина от тук някъде. Белким не ме види. Да, ама очевидно стреля по мене. Добре. Какво се прави в такива моменти? Тук горе трябва да има противотанково оръдие. Не, бъркам се. Това не е. О, фак. Поне топер, аз ще го убия. Пъти това молата пак не се среща изобщо да пуска течки, каквото и да било. Аре бе, брат. Добре. Взехме B. Да, тъпакаме на гаут. Майка ти да е. Но те убият. Шиба някак. Добре, някой стреля по мен от някъде. Ето откъде е, там има танк. Чудесно. Да. Спотнах го. Търча към це. И мисля, финализирам клипчето с малко ръж на Isla Innocence. Където, когато сте нападателен отбор, трябва да унищожавате по две точки на картата и мръдате напред, докато не стигнете до противниковата база. И... прави тоя пилот пълен олигофрен, не мога да лети като мене. Добре. Сега се надявам да успея да допувам, макар че няма да ме огрее. Епик фейл. Поредния пилот тарикат. Или по-скоро съкатлък. Лети ужасно бавно. Поне ги цепа тия пичове. Не, какво правиш? Защо летиш така? По тяло лета лети по-бързо, по-високо. God damn it! Да. Ще трябва да ходя пиша и да ги разцепя, както си му трябва. Тъй да. Това е нещо задължително. След като сме минали първите им две точки, сега напредваме към следващите две. Ето вече карта се апгрейдна. Апдейтна, пардон. И показва къде трябва да ходим. И... ще ходим. Като защитниците правят всичко възможно да... ни преебат. Или това аз гледам, че само ще се преба, макар и... че
четирите ми рандъм изстреляни гранати в гранатомета нищо не направиха. Но пък... такъв е живот. И смятам да финализирам това клипче, като след малко умра брутално. Или поне убия някой с колта. Но се съмнявам да ме огрее. Аз ще търча напред. Белким успея да взема някой. Да. Стреляхме от две страни. Няма да стане. Надявам се ви хареса този рандъм клип. Мой падаване. Ще чуем следващия път до тогава. Нека си ютубера с вас винаги. И не спирайте, гледате дебилните ми клипове. До следващия път.